Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в моята кухня и отново ще правим някакво месо. Това, което виждате тук е шилешки бут, овче или овнешко месо, само че от шиле малко по-младо месо, както виждате по цвета, не е толкова тъмно-червено. Тежи килограм 650 грама. Това е заден бут, който ще направим сушен. Ще сушим и ще осоляваме месото на, грубо казано, на 3 етапа. На всеки етап ще ви показвам какви подправки ще използваме, как ще го осоляваме. Няма да ви ги показвам наведнъж, за да не се бъркате, защото така в някои мои филми после не става ясно кои подправки кога се слагат. На настоящия етап ще сложим само сол, захар и чесън. Солта, тъй като тук има костен мозък, ако желаете, може да сложите и нитритна сол или смес нитритна обикновена сол или само обикновена, каквато желаете. Захар и чесън, както казах. Първото нещо, което трябва да направим, това е, както тук виждате сега, ако на вас също ви се случи, трябва да се изчисти, да се извади от костта, от тази кост, костния мозък. Защото той води до развала. Затова така е хубаво да се изчисти. Това представлява костния мозък. Той най-бързо се разваля и носи най-големи проблеми. След което ще изчистиме излишните мазнини. Така, това количество излезе от костта костен мозък и се образува една такава дупка, която веднага ще напълним с сол и захар, така, за да сме сигурни, че няма да получим някаква изненада. След което започваме да чистим месото от мазнините и от излишните жили. Както виждате, доста е мазничко, защото животното е било добре хранено. Не е нужно ножа да е голям. Важното е да е остър. Оформихме бута, който сега ще трябва да поръсим с сол и захар, която сме приготвили, и да го оставим да се насоли. Слагаме го на дъното на плика. Тук сме смесили предварително захарта и солта. И много добре го натриваме с тази смес. Слагаме навсякъде. Тук също. Така, сега в бута, върху бута слагаме нарязания чесън. И това е нещо, което ще приключи този първи етап. Така веднъж месото, обработено с солта, захарта и чесъна, ще оставим за 4-5 дни в хладилника, след което ще продължим. Като затворихме плика, може още малко да го масажираме. И забравих да ви кажа, че както другите контролирано осушени меса, всеки ден плика се обръща на 180 градуса за тези 4-5 дни, за които ще се маринова. Това е за сега, ще се видим след 5 дни. И така, скъпи приятели, изминаха 5 дни, откакто осоляваме нашия агнешки бут. Той вижте как се е стегнал вече, какъв вид е добил, потъмнял. На 5-тия ден ще му сложим подправки. Какви подправки съм подготвил? Това, както виждате, тук е черен пипер. Това е средно едро смлян нарязан розмарин. Тук имаме две зърна бахар и 2 скилитки чесън, а това тук, което виждате, е чимен.
Чимена, между другото, и друг път съм казвал, че той има много силни бактерицидни свойства, освен аромата, който дава. Сега ще смеля чимена заедно с тези двете зранца бахар. Така смелих и смесих подправките в тази купичка. И сега ще ги нанеса върху бута. Количеството е доволно, кой колкото желае. Хубаво трябва да се намаже. И сега чесънчето ще нарежам едната скелетка от едната страна. Така ще сложим другата скелетка от другата страна. Като го сложа в плика. Така. Слагаме останалите подправки при бута. И така оставаме за още 5 дни да се обкусява. И така, скъпи приятели, изминаха още 5 дни, общо 10, откакто солим и мариноваме нашия шилешки бут. Сега е време да го извадим от този плик. Така. Ето вижте какво представлява подправките. Влажен, стегнат. Сега трябва да го измием под течаща вода от солта и от подправките. Така, измихме го от подправките, от солта, от всичко. Сега ще го оставим така, ще го висим някъде да се отседи от водата и продължаваме да го обработваме. Ето го нашия шилешки бут. Вече се е отседил и е готов да го сушим. Първо обаче трябва да го стегнем, да бъде стегнат, да го стегнем с връзки, след което единствено и само ще го посипем с черен пипер, ще го натрием и ще го закачим да се суши. Така, взимаме едната връзка. Когато връзката стане къса, я снаждаме. И така, за да не убием времето на филма, детайлно не ви показах, но всеки знае една оплетка как може да се направи. Оплетахме го, стегнахме го. Забравих, че трябва да го натрием с черен пипер. Сега вече е добре. И нашия шилешки бут ще увисим да се суши от тук нататък 40 дни, след което ще се видим на дегустацията. И така, скъпи приятели, изминаха 35 дни, откакто сложихме да се суши нашия шилешки бут, който смятам, че вече е готов. Преди 2 дни го затворих в хартия и в найлонов плик, както съм казал в и други мои филми, че това нещо трябва да се направи с цел достатъчната влага в продукта да се разнесе равномерно и ако има кора, тази кора да омекне, както в случая тук вече се е получило. В долната част, разбира се, е по-твърд, тук е по-мек. Така, сега ще махнем канапа, с който е увързан и ще си нарежем да го опитаме. Часът на дегустацията настъпи. Така, изчистихме бута от канапа, с който го бяхме увързали и сега трябва да го опитаме как е на вкус. По принцип се реже от тази страна, но аз ще започна да го режа отвън, от страни.
тънки парченца. Вижте колко апетитно изглежда, какъв хубав цвят. Така сега, вижте пластично, хубаво, невероятен аромат, необитаем. Искам да ви кажа, че колкото просто се прави този бут, толкова е вкусен. Много интензивен вкус, на нищо не бих могъл да го прилича, просто е нещо страхотно. Много лесно става, направете си такъв бут, ще останете много доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!